ca schide. Да сядам ли да танцувам ли? Ми не знам, с Марти кара. Ага, тя си кара.
Няма какво говорим за пиене. За пиене. Пирине. Пирине. Не ме интересува за какво пирине е, рива ли е, какво ли е, 11:30 е. Ясно ли ти е? Да. Айде бъде така добър, спри тази туба. Да, аз съм вечно добър. Аз съм вечно добър. Виждам колко си вечно. Да. Ясно. Аз съм много добър. Ясно ли ти е? Аз съм много добър.